Президентът на Японската футболна асоциация Козу Ташима е заразен от коронавирус, съобщават от Киодо. В момента лекарите, които не обявяват здравословното състояние на 62-годишния мъж, опитват да установят с кого точно е контактувал той в последните дни. Ташима заема и други ръководни постове, освен президентския в местния футбол. Той е член на съвета на ФИФА и заместник президента на Националния олимпийски комитет в Япония. Ташима, бивш футболист и национал, оглавява футбола в страната от март 2016 година насам. Той е един от над 1500-те случая на заболяване от коронавирус в Япония. Още спортни новини ще намерите в секцията Спортал ТВ.